Ако член на семейството ви се обади от затвора в паника и каже, че трябва да му преведете малко пари за адвокатски такси, бихте ли го познали и потенциално да влошите ситуацията, или бихте изпратили парите веднага? През март 2023 година канадска двойка беше изправена пред точно тази ситуация. Те получиха неистово телефонно обаждане от сина си Бенджамин, който твърдеше, че е в затвора и има нужда от пари. Гласът по телефона несъмнено бил негов и настоял незабавно да му изпратят 21 000 долара. Така и направиха. Защото обичат сина си, но по телефона не беше техният син. Това беше аудиоклонинг на неговия глас, създаден от киберпрестъпници, използващи инструменти, базирани на AI. Преди се нуждаехте от много аудио, за да клонирате нечий глас. Сега всичко, от което се нуждаете, е TikTok. Има напълно законни и слабо регулирани програми. Като и ElevenLabs, които използват кратки вокални семпли, за да създават AI гласове с потенциал да измамят хора като родителите на Бенджамин. Независимо дали става дума за дълбоки фалшификации на аудио, текст или дори видео, задвижваните от AI измами стават много по-опасни, отколкото някога сме могли да си представим. През 2019 година престъпниците използваха аудиозапис, генериран от изкуствен интелект, за да подмамят ръководителя на енергийна фирма в Обединеното кралство да прехвърли 220 000 лири към измамна сметка. Това се смята за един от първите престъпници, които явно използват AI технологията, за да извършат измама. По целия свят, в Китай, някой е използвал AI технология за смяна на лица, за да се представи за някого във видеоразговор. Жертвата вярваше, че превежда 4,3 милиона юана. 662 000 долара, на приятел, който трябваше да направи депозит по време на наддаване. Когато по-късно истинският приятел беше объркан от ситуацията, жертвата осъзна, че е бил измамен. DeepFake съществуват от известно време, но генеративният AI, като ChatGPT, издигна техните правомощия на следващото ниво. Наскоро в WhatsApp се появиха поредица от видеоклипове, включващи фалшиви хора, генерирани от изкуствен интелект, с американски акценти, изразяващи подкрепа за подкрепен от военните преврат в Буркина Фасо. Но това, което тези хора казаха, имаше лоша граматика, незабавно разкриха видеоклиповете като измамни. Ако скриптовете бяха написани от ChatGPT на гладък, до някъде красноречив английски, може би нямаше да е лесно да се каже, че са фалшиви. Вече има компании, като HoloLens със седалище в Тел Авив, които позволяват на потребителите да изберат аватар, да въведат подкана в ChatGPT и да получат реалистична говореща глава. Изцяло генерирана от AI личност, целта е да се използват тези AI личности за създаване на персонализирани онлайн реклами, уроци и презентации. Но те също са сигнал за това как тази напреднала технология може да се използва за измама на хора като вас и мен. Ако някой я използва за вреда. И не е задължително да е видео или аудио. Фишинг измамите чрез текст са налични от десетилетия и AI ги прави още по-лесни за убедително внедряване. Ако това не е достатъчно лошо, може дори да не е необходимо измамниците да ви убеждават в нещо, за да откраднат информацията ви. PassGun е програма за разбиване на пароли, за която се съобщава, че разбива всяка 7-цифрена парола за по-малко от 6 минути. Софтуерът въвежда комбинации от букви, цифри и символи и извлича често срещани думи като спортни отбори и имена на компании, за да преодолее това, което може да си помислим като неразгадаема парола. Обичайните подкани на къпча, за да докажем, че не сме роботи, може да са безполезни. GPT-4 подмами служител на TaskRabbit да реши тест за капча по време на фазата на тестване. Той излъга работника, заявявайки, че е човек с увредено зрение, за да го накара да завърши теста. Въпреки че са поставени парапети, за да попречат на GPT-4 да направи нещо подобно в реалния свят, измамниците за съжаление намират начини да заобиколят тези парапети. Едно от многото приложения на ChatGPT е писането на код. Това може да бъде полезно за обикновения потребител, който просто се нуждае от прост код за уебсайт или като инструмент, който да помогне на програмистите да бъдат по-ефективни. Но проблемът с AI писането на код е, че често разликата между зловреден софтуер и обикновен софтуер не е самият код, а намерението зад него. AI не може да разбере вашето намерение,
така че няма начин да разберете кога се опитвате да създадете зловреден софтуер и кога искате да създадете нещо легитимно. След пускането му Checkpoint Software Technologies съобщи, че докато ChatGPT все още не може да създаде нещо твърде сложно, той лесно може да подобри ефективността на опасния код, който е написан. Добрата новина е, че зловреден софтуер, създаващ AI, не е нещо, за което трябва да се тревожим. Лошата новина е, че това не означава, че сме в безопасност от зловреден софтуер, това просто означава, че хакерите разполагат с усъвършенствани инструменти за създаване на зловреден софтуер от десетилетия, поради което Aura ви предоставя антивирус, за да защитите себе си и семейството си от зловреден софтуер. При тези явни опасения за цифровата безопасност, защо компаниите не правят повече, за да защитят обикновения човек от вреда? Тези измами ще продължат да растат благодарение на AI, така че трябва да се защитим. Може да мислите, че сте неподатливи на тези измами и може да сте точно сега. Но колкото понапреднали стават, толкова по-трудно ще бъде забелязването им, особено защото много от тези измамници вече разполагат с тонове информация за нас благодарение на брокерите на данни. Правителствата по целия свят се стремят да регулират AI и да образоват гражданите. Китай е единствената нация, която е въвела твърди правила за справяне с AI. Европол, Европейският полицейски орган, също започна да ангажира заинтересовани страни и да провежда семинари за това как престъпниците могат да използват програми като ChatGPT за нечестиви цели. Все пак нямаме търпение нашето правителство или работодател да ни спасят. Да се защитим от тези киберпрестъпления, управлявани от AI, е наша отговорност, което е страшно. Както при повечето технологии, трудно е да се предвиди какво ще дойде. Но поне можем да бъдем спокойни, като знаем, че за толкова много лоши актьори, които се опитват да крадат от нас, има също толкова, ако не и повече, интелигентни хора, които се опитват да ни защитят. Ако останем образовани и нащрек, може да избегнем управляваните от роботи киберобири, които предстоят.